Световният ден на околната среда е основният механизъм на ООН за повишаване на информираността и за насърчаване на действия за опазване на околната среда в световен мащаб. През годините честването на този ден се е превърнало в значима глобална платформа за въвличане на обществото в проблематиката за опазване на околната среда в над 100 държави. Това е добра възможност за хората да допринесат в грижата за околната среда, обединявайки индивидуалните си усилия в колективна енергия с нарастващо позитивно въздействие върху планетата. Темата на Световния ден на околната среда през 2015 година е 7 милиарда мечти, една планета. Нека се погрижим! Макар да съзнаваме, че състоянието на околната среда и функционирането на икономиката зависят от отговорното управление на природните ресурси на планетата, доказателства сочат, че обществото консумира повече природни ресурси, отколкото планетата може да осигури. Много от екосистемите на Земята са с нарушено равновесие, достигайки критична точка поради бързите темпове на нарастване на населението и икономическото развитие. Ако до 2050 година текущото потребление и производство се запазят, а населението продължи да се увеличава и достигне очакваните 9,6 милиарда жители, ще ни бъдат необходими 3 планети, за да обезпечим потреблението и да поддържаме сегашния си начин на живот. Световният ден на околната среда е възможност за всеки човек да осъзнае отговорността си към Земята и да се превърне в посланник на промяната. Как да опазим околната среда? Зададохме този въпрос на група ученици от Средно общо образователно училище Нешо Бончев, школото, което работи по международен проект «Екологичното образование – стъпка към бъдещето на нашата планета». Ето какви отговори дадоха бончевци. Какви са начините според теб да опазим околната среда? Да не фърляме бокулци. Да не замърсяваме, да пазим чисто и да не си фърляме фасовете от цигарите през на улицата. И според мен да не отсичаме толкова дървета и да не замърсяваме народната природа. Според мен околната среда трябва да се опазва, като не изхвърляме бокулците си по пътищата. Много е гадно, като идеш, например, сред природата, да видиш запалено дърво, защото все пак то ни снабдява с кислород. Също е гадно да гледаме и бездомници по улицата, защото нали, те на времето са могли да учат и да си намерят в момента работа и да не са на пътищата. Според мен един голям проблем е това как хората си изхвърлят бокулците навсякъде и би трябвало това да става в определени места, като кошета за бокулк. И също така се надявам скоро време да измислят гориво от водород, защото когато той взаимодейства с кислород и се отделя само вода. И това няма да замърсява околната среда, както обикновено с бензин става това замърсяване с колите. Според мен да не изхвърляме отпадъците си на улицата, защото това е много грозно, а в другите държави няма такива неща. А трябва да опазваме, защото нашата българска природа е най-красивата. Да не ходим на магазина да си купуваме често найлонови торбички, да не ги фъргаме по дърветата. Защото много е гадно, когато влизаме от Пазарчик за Панагюрище и гледаме по дърветата чанти и такива. Аз мисля, че за да опазим природата чиста, не трябва да изхвърляме толкова много отпадъци от храни, например. И трябва да полагаме повече време, например, в градинарството и след природата. Това е пример с градинарството, защото когато аз лично отида нещо в градината, се чувствам много екологична. Ами сигурно не би трябвало да, след като си изядем вафлата, да кажем, да изхвърляме на пътя или в реки. Пред мен, за да опазим чиста околната среда, трябва да изхвърляме бокуците в определеното им място, а не в реките и да замърсяваме природата. И не трябва да изсичаме горите, защото дърветата ни дават чист въздух. Въпреки че индивидуалните стъпки изглеждат малки на фона на глобалните заплахи и тенденции, обединяването на усилията на милиарди хора в обща цел може да направи значими промени. Природата е уникална и ние трябва да я запазим за тези, които ще са след нас.
Човекът принадлежи на земята, а не земята на човека. В природата няма заден двор. Мисли глобално, действай локално. Да опазим природата!